Имам зъби навсякъде. Ама гледате в очите, вероятността да каче е много по-голяма. Вие ме гледате така. Вие. Да, може ли да я взема? За малко, ще я взема. Добре. И по-много бързо се навихте. Кой сте, Ирина, тук? Мъже, в смисъл оригинален мъж. Браво! С какво се занимавате, Ирина? Зъботехник. Само ще ви помоля да не пипате отзад механизма, да не стане като шумен, защото... Много хубаво сега. Да, доказвам си съдите. Аз съм ги правила. Вие сте ги правят. Да. Зъботехник съм. Супер. Имам зъби навсякъде. Искаш ли да видиш? Не държа. Окей. Ирина, кажи, слъндурче. Жене съм. Аз също, но то не тречи, кака? Та така най-сладко. Пак да питам с кой сте тук? С дечия. Ама аз разбрах, че е настоящ. Беше настоящ, вече е дич. Не знам, ще изненада! Що така? Заради тебе, зайче.